промеждутък между 11 май, когато обелязахме паметта на светите равноапостолни братия Методий и Кирил, и 24 май, когато по стар стил се обелязва тяхната памет, но ние почитаме тяхното дело, техния подвиг, сме заедно тук, в тази прекрасна зала, в този прекрасен град, по един такъв интересен повод, който, надявам се, ще остави добър отпечатък във вашето съзнание, във вашия живот и в вашия живот като цяло, спомняйки си за тези мигове, за тези часове тук, ще бъдете радостни и щастливи, че ви подкрепят и подпомагат във вашето духовно и социално съществуване. Радвам се на тази инициатива, тя е първа по рода си и бих искал да си пожелая тя да бъде, да се утвърди като един наистина пример да всяка година, това да се превърне в традицията, всички абитуриенти да се срещат тук по духовни и толкова важни теми да си говорят и да си беседват. Гледайки ви всички вас, се спомням преди много години, може би това е било 97-ма година, като млад духовник, съвсем млад, на 18 годишна възраст, ме бяха пратили в едно софийско частно училище, тогава те бяха на мода, да говоря на малчугани от 3, 4, 5 клас за вярата, за духовния живот, за Библията. И си спомням тогава, влизайки в заличката, в която бяха събрани, едно детенце погледна ми и каза: а, я да видим сега този поп, какво ще ни баламоса. Да, това винаги избъква в моето съзнание като сцена. Искам да ви кажа, че ние сме се събрали тук по добър повод, с добра нагласа, не да ви баламосваме всички, а да ви насърчим във вашия живот, бъдеще. Днес и утре вие завършвате, ще има от 1 до 12 викове и крясъци, рокли, костюми, коли, заведени и така нататък. Но с това не се слага край на вашето съществуване и израстване, а точно обратното. Това е началото на новото. И ми се иска, отново споделям, тази наша среща да бъде наистина поощрителна и насърчителна за вас, да във вашето житие и битие, всеки във своето поприще, спомняйки си за тази среща, да има наистина един духовен заряд да чувства и да има най-вече и преди всичко полза. Събрали сме се днес в този промеждутък, в чест и памет на светите братя Кирил и Методий, да поговорим за Словото, за това, че Словото е живо, то е действено. Когато си спомняме и говорим по принцип за Словото, винаги за всеки един човек, от най-малкия до най-големия, това са думите, изреченията или комуникацията между нас. Но говорейки за Словото и изхождайки от живота, делото и служението и подвига на светите братя Кирил и Методий, е необходимо да си зададем и един друг въпрос. Словото с главна буква, не с малка. И то се отнася до, разбира се, Иисус Христос, който е превечното Слово, който е изобразен по принцип в символа на глаголицата. Знаете, предполагам всички, че това е един триъгълник, символа за С, който е Словото, е триъгълник с един ореол, с едно О отгоре, който всъщност указва и показва троичността на Бога и силата и мощта на Неговото Слово, а именно Исус Христос. Цитираме много често Словото, в начало беше Словото, и преподаватели, и ние в различни така слова и мероприятия, но само това начало, а то има своето продължение. Начало бе Словото и Словото беше от Бога и Бог беше Словото, чрез Него всичко стана и без Него не стана нищо от това, което е станало и така нататък, и така нататък. В смисъл, това е Евангелието според светия апостол евангелист Иоанн Богослов, който започва своето Евангелие именно с това.
че Словото, за което се говори и което се споменава в Стария Завет, още от сътворението до св. Йоан Кръстител, именно е Словото Божие Исус Христос, второто лице на Святата Троица. Ние като християни изповядваме и вярваме в един Бог в три лица – Отец, Син и Светия Дух. Можем да кажем образно, така за да бъде разбрана Троицата, че Бог Отец е този, който мисли, който разпорежда, който е Творецът на всичко видимо и невидимо, чрез Своето Слово, който е Исус Христос, и Светия Дух, който животворява всичко това, което е утвърдено, което е сътворено, който стопля, който сгрява и който дава живот на всичко това, което е промислено, със Словото изградено, се осъществява благодарение на благодатната намеса на Светия Дух. Така че в този момент ми се иска наистина по духовен, по богословски начин да разгледаме Словото. А Словото, казахме, че е второто лице на Святата Троица, въплатеното Слово и Исус Христос. Символа на вярата, всеки един християнин, когато го питат в кого вярваш, в какво вярваш, не е необходимо да философства, да дири, да издирва, ами да цитира символа на вярата. Във всяко едно църковно календарче, когато се отвори, на първата страница е символа на вярата. Вярва в един Бог Отец и така нататък. Та, говорейки за именно това, ми се иска да споделя, тъй като си говорихме и преди срещата, да кажа нещо, което да ви бъде от полза, което да ви бъде от пример във вашия живот. И ми се иска, говорейки за Словото като начало, като да, в лицето на Господ Иисус Христос, ми се иска да акцентираме върху това, което Христос, Словото Божие, началото и края, Алфата и Омегата, дава на всеки един човек. Няма да коментираме на длъж и на шир, само бих искал да кажа, че Христос, Словото Божие, дава насоки на всеки един човек. Една от тези насоки, изградени като добродетели, е вярата, надеждата и любовта. Словото Иисус Христос учи всеки един от нас да има вяра, надежда и любов. Придобил тези три съкровени, божествени, евангелски добродетели, стъпил на тях, може много лесно, може свободно, може спокойно да награжда в своя живот и да бъде полезен в своето съществуване. Тоест, да намери мисъл, не само цел, да намери смисъл на своето съществуване. Защото ако запитаме някой от вас, не само, каква е целта на човешкото съществуване, каква е целта на съществуването на всеки един от нас, отделно, никой няма да може да даде и да каже и изкаже точно определение, поради това, че много от нас не са запознати именно със Словото, с главна буква Иисус Христос. Той е Словото, както казахме, Той е началото и край. Затова е необходимо, разглеждайки Словото, да отвори една скоба, светите братя Кирил и Методий, когато съставят глаголицата, когато съставят буквите, те във всяка една буква вплитат богословие, във всяка една буква вплитат църковност, вярата, надеждата и любовта. Няма буква, която да са изписали, да са съставили, в която да няма този духовен, божествен заряд. Затова и казваме, че глаголицата, че българската азбука, тя е свещена, не само защото свети хора са я изписали и направили, но защото тя в себе си е изградена, вплетена е в нея цялото богословие на християнството, цялото църковно житие и битие и на времето, на преди, на сега, а и на бъдещето. Така че, затваряйки скобата, искам да кажа, че всеки един от нас, за да обучи ли се да проумее Словото като Иисус Христос, че Той е това Слово, е необходимо да се облагодетелствува
от тези три добродетелни послания на вярата, надежда и любовта. И оттам насетне, когато стъпи, пак казвам, здраво и не случайно се повтарям, за да бъдат запомнени тези неща, много лесно ще преуспее и в другото слово комуникацията си с хората, с по-малките братя и сестри. Говорим за Христос, който е пример. Въплатеното слово е намерено начин в това благодатно поле и обстановка да комуникира с всеки един. Ние знаем, когато четем Евангелието, че Христос комуникира с всеки, с правилните думи, с правилните жестове и изрази, с всеки един, и беден, и богат, и праведен, и грешен, и деца, и старци, което показва, че когато придобием познание истинско за Словото, такова каквото е, ние намираме и правилния начин да комуникираме с другия и да изразяваме не само себе си, но и другия, който е до нас. Така че не само еднозначно е необходимо, живеейки и говорейки в момента за това, за делото на светите братя Кирил и Методий, еднозначно да подхождаме и само едно да подкрепяме. За да има пълнота, е необходимо именно това. Да проумеем, че делото на светите братя Кирил и Методий, словото, което са ни завещали и оставили, е свещено и то вплита цялото богословие на новия завет в себе си и насърчава чрез словото, чрез познанието, чрез постигането на духовна величина и изкачването по духовна